Здравейте, приятели! Добре дошли в канала. В днешното видео ще ви представим ето това моторче. Това е мотор, който когато излезе през 2013 година беше изцяло нова платформа и нямаше нито един такъв подобен на този. Но само за няколко години той стана еталон за производство на мотори в днешни дни. В днешни дни всяка една марка, японска, дори и не само, произвеждат мотори с точно такъв тип двигател, който тогава за годините си беше нов и невиждан сред такъв тип мотори. Но колкото и да има вече конкуренция на пазара, в днешни дни този мотор се остава любим за всички. Да, това е Yamaha MT-07. През 2013 година изкарват първия такъв модел. За европейския пазар се нарича MT-07, а за американския пазар тогава се нарича FZ-07. Реално модела е предназначен да замести до тогавашния много успешен Naked Bike Yamaha FZ6, който е 4 цилиндров, 600 кубика, редови двигател, класика в жанра. Като затова в щатите, не знам всъщност каква е причината, но в Европа да е MT, в щатите да е FZ, но така или иначе през 2017 година, понеже MT наименованието става много известно, изцяло замества и на американския пазар наименованието, така че модела е Yamaha MT-07 вече в днешни дни за цял свят, като е може би един от най-продаваните мотори в класа си. Каква е идеята на този мотор? Както казах, замества 600 кубиковите Naked Bike-ове в случая, като вече между другото имате пистова версия от няколко години. С две думи, този тип двигател, тази платформа замества шестотките. Като промени през годините се променят различни неща и по визията, и по самия мотор, но генерално от 2013-2014 година до днешни дни няма кой знае какви промени, освен козметични. Тук-там нещо са оправили, което е имало като проблем, разбира се, но на практика това е един и същ мотор с хубавото е, че няма значение дали е 2020 година, дали е 2015 година, общо взето се вземате един и същ мотор. Днешният екземпляр е 2023 година и изглежда наистина много яко. Черният цвят, не знам, някак си черните мотори ми харесват много. Видим американския мускул. Като двигател, идвам от тази страна нарочно и започвам от двигателя. Двигателя на този мотор е 700 кубиков, 689, ако трябва да съм правилен, двуцилиндров редови. Тоест, тук вече имаме улекотен двигател, повишена кубатура, съответно, в сравнение с шестотките имаме по-малко мощност, около 75 конски сили, но въртящия момент е същия, даже и малко повече, доколкото
аз знам, с 4-5 Нм повече от 600-ките. Но каква е основната разлика? Тук силата идва от по-ниските обороти, имате сила в целия диапазон на оборотите. Вместо да чакате 6-7-8 хиляди оборота, се развърти двигателя и чак тогава да имате така пълния капацитет на двигателя. Yamaha CP2, това е двигател на Yamaha, като отново казвам, този двигател е еталон за производство в днешни дни. На абсолютно всяка една марка, 90% от производителите на пазара използват такъв двигател и правят такива мотори, като всичко започна от Yamaha. Накратко, какво имаме тук? Двуцилиндров редови двигател. Нали, преди да излезе този модел на пазара, се срещали, говоря след 2000-та година, не говоря по-старите ретро мотори, нали, там 90-те, 80-те, 90-те години, но от, така да речем, от средата на 90-те до 2010-13 година всички двуцилиндрови двигатели, които са се срещали при масовите мотори, не при по-редките екземпляри, са били с 180 градусов колянов вал. Това означава, че едното бутало, когато ви е горе, другото бутало е долу. Както, нали, по принцип нормалния ред на запалване. Но какво измислят Yamaha тук? Те не го измислят наново. Пак казвам, през 90-те години мисля, че имаше някакъв рядък модел от TRX 850, който има тази технология, която е тук. Но реално така масово производство и масово да се среща е при този модел за първ път. CP2, Crossplane 2 платформата на Yamaha. Crossplane 1 е при единицата, където отново с промяна в движенията, нали, в коляновия вал направиха 4-цилиндров двигател по различен начин да се чува и усеща и да се кара. Това е CP2 платформата, втория Crossplane двигател, който правят и нали, са заложили на 2 цилиндъра. Каква е разликата тук за сравнение с стандартните двуцилиндрови мотори, например с двигателите на Kawasaki? Тук коляновия вал е на 270 градуса. Тоест, когато едното бутало ви е горе, другото бутало е по средата на хода на цилиндъра. Съответно, това позволява доста по-плавно и равномерно доставяне на мощността, с която разполагате. Няма толкова вибрации и звука е за мен лично 3 пъти по-хубав. След малко нали, по-нататък в видеото ще чуем звука на този мотор. И оттам нататък повечето производители залагат на тази Crossplane платформа на 270 градусовия колянов вал. Реално, той когато си прави движението има, нали, нарича се Crossplane, защото има едно положение, в което е под 90 градуса, което се добавя, нали, към 180, които по принцип, нали, си прави движенията и затова се нарича така. Като този двигател с годините се е доказал страшно много добър като сглобка, надежден е, върви, няма някакви масови проблеми, държи много на бой, ако трябва да се каже, и на такова по-спортно и по-хулиганско каране, като този мотор е известен с това, че се използва много за каране на задни гуми. Не съм карал сега такъв мотор, но след малко като го покараме ще ви кажа дали наистина така предразполага мотора за такива неща. Отговорът е ясен, но те пак да го видя и аз. Отпред имаме двойни дискови спирачки, задна единична дискова, като мисля, че отново са на Nissin, поне на задната пише така. Моторът е изключително много красив, реално след 2020-2021 вече ги апдейтват, нали, фаровете, стоповете, фара е наистина много различен в сравнение с първия модел, който излиза на пазара. Тук в случая имаме сменени спортни дръжки, които стоят много готино. Като трансмисия, разбира се, 6 степен на стандартна скоростна кутия. Като този мотор, доколкото знам, след малко, нали, вече ще видя, се кара наистина много лесно и затова се предпочита от много хора, които те първа започват с карането на мотори. Така да го направим още едно кръгче, аз просто толкова много ме кефи мотора, че мога да спра да го гледам.
като тук разполагаме стокова генерация. Между другото не знам как се чува, след малко като се качим ще видим. Иначе мотора е в, освен тези ръчки, е изцяло в стоков вид. Като забравих да спомена, че този мотор няма, тази година, мисля, че е последната година, която няма traction control и ride модове, мисля, че от 24-та година ги вкарват. То там дисплея тук става цветен, докато тук си е стандартният черно-бял дисплей, като този мотор единствено като система, която подпомага карането, има ABS система. Вече, както казах, по-новите, т.е. 24-та и 25-та и последните 2 години на производство на модела, идва с цветен дисплей, на който може да закачите навигация и да гледате там, защото той е малко по-голям. И там вече идва с режими на каране, Wet Mode, спорта и такива. И доколкото знам, идва и с Traction Control, но това нещо не съм го проверил официално. Затова не смея, съответно, много да го твърдя. Като тук предницата, последното нещо, така, което мога да кажа, като сме около мотора, предницата е стандартна, не е обърната. За сравнение с повечето naked байкове, които са били в тази категория, говоря за по-старите модели, но пък за мен лично това допринася за доста по-добро, за доста по-комфортно каране. Така, качихме се, втегляме. Малко докато му посвикнем в началото. Бързо е така да излезем тук от кръговото, докато събирам първи впечатления. Определено е доста така различно сега, докато му свикна, но така да започна от стойката, от возията, изключително удобен мотор за каране. Повдигнато кормило, по-удобен е от корниците като позиция, по-изправен сте. Усеща се твърдичък, разбира се, спортно моторче, няма какво да очакваме, но не вози много прилично. Двигателя доста така усеща се, че има сила от ниските обороти, само като му подам и веднага тръгва. И е много рязък като подаване на газ. Веднага усеща абсолютно всяко едно движение, което правите с ръката. Горивна система, разбира се, тия години вече няма какво да коментираме, затова не съм я коментирал. И като цяло ми хареса моторчето, удобно, лесно за каране, въпреки че сега аз съм свикнал на моя, докато свикна на този ми отнема някакво време, разбира се, но много съм доволен как се усеща моторчето. Разбирам защо хората много го предпочитат. Сравнително евтин мотор е и това, което получавате е много. Имате удобна машина, с която може да си пътувате извънградско. Имате машина, която ускорява доста добре, не е никак за подценяване, въпреки че 75 коня не са никак малко. Даже е така, леко демонстрираме с ускорение. Много добре. Ускорява моторчето.
Няма да го тормозим повече. И нали, освен хубавата возия и невероятния кросплейн двигател на Yamaha, който става за всичко, имаме и наистина много готина визия. Мотор е много красив, наистина много ми харесват. Буквално само заради външния вид би си го купил човек този мотор. Всъщност аз на МТ-тата се кефя много още от малък. Търпа бая добре обаче. И аз нали не го напъвам до прекъсвача и се усеща. Той няма и нужда, силата му е в ниските на този мотор. Обаче се управлява направо като детска играчка. Този мотор е още по-лесен от хорнечетата, които снимах до сега за каране. Много ми харесва. Нали, казах ефтин, като цена започват първите модели от около може би 7-8 хиляди лева. Говорим нали, за стандартния Yamaha MT-07, като чисто нов такъв модел мисля, че около 15-16 хиляди лева. И реално от 7 до 15 хиляди лева има, както се казва, за всеки. Всеки с възможностите си. Доста прилична цена бих казал за такъв мотор. Този е 2023-та, втора употреба, в момента вървят около 10-12 хиляди лева, нещо такова. Нека да му чуем звука. Дори и с толковата генерация се чува много, много добре. А когато им се сложи някаква генерация, се чува наистина, звука става уникален. Като този мотор може да го срещнете и в друг вид, по-туристически ориентиран, който и на мен между другото ми харесва повече, Yamaha MT-07 Tracer или Tracer 7, както му викат. Как има сила от ниските обороти обаче. Tracer е отпред с спойлер, малко по-повдигната стойка, има висока слюда и изглежда буквално като туристически мотор, нали? На мен лично много ми харесват тресърчетата, особено от тези години, които са след 2020 година. Един от така любимите му мотори, който определено за напред, ако имам финансите, бих си купил. Нали, като се замисля, нали, аз карам мотор, който е доста по-мощен. И нали, много хора си казват нали, какво аз имам 100 коня мотор, какво да си купувам 70 коня моторче. Изобщо не е така тук при този мотор. Толкова е пъргав и силата е толкова равномерно разпределена в оборотите, че буквално не ви трябва нищо повече от това. Това си е перфектният мотор за абсолютно всеки, който му се кара. Просто иска нали, не иска да говоря за хора, които карат с много високи скорости, вече нали, 1000 кубикови мотори и така, но просто за човек, който иска да си кара абсолютно перфектен мотор. Нали, мощността си е напълно достатъчна. Това, което ми прави впечатление между другото, понеже съм карал такъв подобен на този, реално имитация на този, само че на Honda новия Hornet, и всичките така по-нови мотори някак се усещат по-различно
нали, не знам, в сравнение с моя мотор, с стария Hornet, който карахме, те са някак си по така, дори и моя V-образния са някак си по-така мазни, по-така возията, нали, е различна, но да, има 20 години разлика все пак този мотор и другите мотори, които до сега съм снимал и карал. Но наистина, особено е така с токовата генерация, не ви шуми, карате си, може цяла вечер да си правите градски, да не притеснявате никой. Общо взето, моторчето ми хареса много и като ускорение, и като возия, а и реално това беше един от така другите мотори, за които аз съм гледал, нали, да си купя, когато изкарам, нали, една категория, наред с Hornet, с VFR, нали, моя, с още 10 мотора, може би. Общо взето на мен ми харесват всякакви мотори, но МТ-7 определено, наистина това, което съм гледал за него, абсолютно всичко едно към едно се и в реалността, нали, когато се кача да го карам, абсолютно всичко е така, както хората казват. Като този мотор може да си го купи човек, който тепърва започва да кара мотори, като и ако е в правилните ръце. Машината е доста сериозна, както казах, и най-често, да, ползват ги много за задни гуми. И, нали, по това, като го покарах малко и след с малко тогава, с която му подадох, наистина и моторът е много лек. И комбинация с двигателя, този двигател наистина си е перфектен и за задни гуми. Като смятам, че и на писта би бил доста забавен този мотор. И пак казвам, най-якото е, че чисто нов е около 15-16 хиляди лева, може вече да са се дигнали цените, разбира се, има инфлация и такива неща. Но за тези пари моторчето е топ. Ами, това беше, приятели. Какво мога да кажа в заключение? Цяло платформата ми хареса много. Освен трейсъра, тази платформа Yamaha имат вече и R7 пистов мотор, както и TNR 700, който използва абсолютно същия двигател. И четирите мотора сами по себе си, те са много идентични, с вече различно предназначение. Но като цяло тази платформа на Yamaha ми харесва наистина много и определено бих си купил такъв мотор някой ден. Силно им препоръчвам за начинаещи мотористи, които, така, разбира се, може би винаги е по-добре да почнете от около 300-400 кубиков мотор, но ако се чувствате малко по-уверен, моторчето е супер и ако се кара разумно, е наистина много лесен и приятен за каране. Това е, приятели, надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесал, може да се абонирате за моят канал. Много благодаря на собственика на мотора, че ми предостави така да го покарам и да го снимам. Чао и до нови срещи!